Ще успеем ли да опазим гората си във вида, в който я имаме днес? Това е ключов въпрос, който се повдига включително през последните седмици, когато горските работници протестират за увеличаване на възнагражденията си. За съжаление, без успех до момента. Знаете, че се стигна дори и до арест на синдикални представители. Нещо, което ние не сме виждали последното поне едно десетилетие. Това показва слабостта на държавата. Това показва нежеланието да се чуят нуждите на хората. Но нека да се върнем малко по-назад, за да видим каква е ролята на българската гора, както в екологичен аспект, така и в икономически. Наскоро се отбелязаха 100 години лесовъдско образование в България. По време на честването беше казан един много ключов факт. И той е, че за последните 100 години, последния един век, горите в България са се увеличили двойно. През 1926 година едва 19% от територията на България е била залесена. 100 години по-късно вече 37% от територията на България е залесена. Да, ние сме преживявали множество катаклизми. Губили сме битки, губили сме войни, включително територии. Но територията, която ни е останала, сме успели да превърнем в земен рай благодарение на непрестанните усилия на лесничеи и горски работници. Наскоро беше отбелязана и 100 годишнина от първата седмица на гората в България. Може би през 20-30 години на миналия век за първи път ученици са били поканвани, за да правят залесявания в различни места в България. И можете на следващите снимки да видите каква е разликата от тогава и 50 години по-късно. Това, което се вижда е територия около град Сопот през миналия век и 50 години по-късно, след като започва залесяването. Разликата е значителна, нали? А това е плод на дългогодишни усилия, десетилетни усилия на лесничеи и горски работници. И това е, може да се каже, тихия подвиг на България. Защото ако погледнем Германия от птичи поглед, ще видим една обезлесена територия, докато България, погледната отгоре, е зелена. Сега обаче. Периода веднага след освобождението ни заварва с гори в изключително лошо състояние. Голи чукари, разсечени от дерета, в които при дъжд се стичат дъждове. Това води до ужасяващи наводнения, човешки жертви, съсипана реколта и издавен добитък. Не случайно в лесничейските среди често се повтарят думи на цар Фердинанд, които той изрича пред Народното събрание и сега ще си позволя да ги изчета. Господа народни представители, погледнете печалната картина, що представляват нашите хубави гори. Безмилостното им опустошаване от ден на ден взима по-широки и по-ужасяващи размери. То застрашава да лиши народното богатство от една сигурна благодат. А пороите и оголените върхове захващат да превръщат най-красивите склонове и най-плодородните ни долини в безплодни пустини. Нали не искаме да се върнем към онзи период на безплодни пустини и на издавен добитък и унищожени реколти, които са били ужаса на тогавашните селски стопани. И именно за това е време да обърнем внимание на нуждите на лесничеите и на горските стражари. Какво е състоянието към момента? 6000 са служителите в горските стопанства приблизително. Имаме 6 предприятия на територията на България. Заплатата на един лесничей чисто е между 1200 и 1500 лева. И тази информация аз получих след като се допитах до редица експерти, включително бивши директори на такива предприятия.
Между 1200 и 1500 лева за лесничей. Повтарям, началниците на участъци получават между 1500 и 2500 лева. Но тук е ключово да се знае какви са функциите на лесничеите, за да разберем колко отговорна е тяхната работа. Това, което правят лесничеите е през пролетта залесяват, защото именно тази зелена броня срещу пожари и наводнения е изградена от горските работници. Залесяване на първо място. През лятото те са тези, които заедно с пожарникарите се борят с пожарите, които непрекъснато избухват, особено през последните години в страната. Те, освен това, маркират дървесината, дърветата, които трябва да се отсекат от частни фирми, за съжаление. Но и нещо друго много важно. Те са тези, които се изправят срещу бракониерите. Един лесничей често се изправя срещу 10 бракониера, а лесничеите не са въоръжени. Можете да погледнете само през последните 2-3 години колко случаи има на пребити понякога до смърт лесничеи от бракониери. Хора, които са въоръжени. Хора, които са отишли да избиват абсолютно незаконно животни, или да ловят риба, или да секат дърва. И срещу тях е един държавен служител, който изпълнява дълга си към страната, който не е въоръжен и получава между 1200 и 1500 лева. Защо се стига обаче до тази ситуация? Защото последната година, през която държавата въобще субсидира тази дейност, е 2011. Това е по времето на Дянков. От този момент той спира субсидиите към държавните предприятия в страната и каза, че те трябва да се самоиздържат. Добре, когато пазарът е благоприятен, те имат достатъчно средства, за да се издържат. Но когато пазарната конюнктура е тежка, тогава няма пари дори за заплатите, които към момента се изплащат. В допълнение, поради липсата на финансови средства, една част от предприятията в страната вече карат лесничеите сами да зареждат гориво в автомобилите си, за да могат да правят тези преходи, които е необходимо да извършват, за да могат да оглеждат територията и да я контролират. Както казах, заплатите им са изключително ниски. В допълнение ги карат да закупуват сами горивото си, много често, не във всички предприятия, но много често, особено там, където не могат да изкарат достатъчно средства. И един много голям проблем, който възникна миналата година. Около 60-70% от дървесината, която се добива от тези предприятия, е за целулоза. В България имаше три големи предприятия, които ползват целулозата от българските гори. Най-голямото предприятие в Монди, в Стамболийски, затвори врати в края на миналата година. Тогава КТ Подкрепа призова правителството да се включи в спасяването на предприятието, включително ако е необходимо да изкупи предприятието, за да може то да функционира. Защото бяха освободени много работници от работа. Сега, може би преди 2-3 месеца, предприятието финално затвори врати. Така или иначе правителството не направи нищо, за да запази завода. Но какво се случи вследствие на това? Когато се затвори най-голямото предприятие за целулоза, всъщност няма кой да изкупува дървесината. И оттам насетне предприятията, горските, всъщност нямат достатъчно средства, така че да издържат работниците си. И е очевидно, че е необходима държавна намеса. Каквато обаче, за съжаление, към момента няма. Има обаче насилие, правителствено, държавно насилие срещу работниците и техните синдикални представители. И какво направи правителството в крайна сметка? Министъра на земеделието каза, че ще увеличи заплатите на 3 институции, в които всъщност не работят горски стражари, лесничеи и така нататък. Защо? Защото горските работници били част от търговски дружества и те не могат да получават средства, които са специално за заплати. Винаги може
Особено когато има политическа воля за това. Но това беше извинението на министъра за това да не подпише и да не се отпуснат държавни средства целево за увеличение на заплатите. Идния понеделник ще има поредна среща. И опасявам се, че за пореден път министъра ще се опита да замаже очите на горските работници и на техните представители. Разбрахме как достойната оценка на труда на горските работници всъщност е свързана с това дали и доколко България ще има гори. И тук е момента, няма как да не се запитаме, къде са българските еколози? Къде са българските зелени организации, които много истерично крещят, когато трябва да затворят българската минна индустрия, а сега, когато трябва да защитят горските работници, поне аз не чух много високо изказано, достатъчно високо изказано несъгласие на зелените с пасивността на правителството. Може би защото няма проект, по който да се изкажат, така че да защитат горските работници. А всъщност, както стана ясно, именно това е тихия български подвиг на 20 век. И е хубаво този подвиг да бъде запомнен, защото в крайна сметка именно горските работници са хората, които поставят основите на нещо, което не се вижда. Техният труд, хората, които са правили това през 20 век, най-вероятно не са видели финалния резултат. Най-вероятно няма да видим и сега веднага щетите, които ще последват, ако горските работници не бъдат чути. Но този процес е дълъг. И ако сега се радваме на плодовете, на труда на хората, които са се трудили миналия век, то ако сега не се вземем в ръце, ще видим щетите, може би след около 20-30 години в България. На никого не му се ще да види този опадък. Така че дайте пари на горските работници и спрете да репресирате техните синдикални представители.